Кажи ми, знаеш ли в момента в Съединените щати какво има? Съделения, къде сна. Съединените щати. Аз да знам какво. Сега не може да... На село ли? Съединените щати какво има, знаеш ли? Какво да има? Добре има, здраве има. Това виж нашата такова. Знаеш ли избори какво означават? Сбори, за гласуване. Мекмета сам ще отива на Фикрет се пече местото. Ще махат Сергей Станишев, Бойко Брузов отива него местото. Знам всичкото. Защото всички знам. Валентин спасал съм, ама Румен Петков не го познавам. Чакай сега да те питам. Барак Обама, знаеш ли кой е? Барак Обама. Аз съм чула, ама не знам кой то. Може да го... Кой? Кой нова президент? На нас? Ако не правят, отивам там. Отивам, казвам. Ако днеска лавка не дойде местото, отивам. Отивам. Най-честната, Шулев. Да знаеш моя мъж, Николай Василев, взима парите, взима еврото, все едно, че не е. Кажи ми сега, ти знаеш ли Съединените щати какво е, знаеш ли? Сега не мога да разбием кой искаш да ме питаш. Какво е САЩ? САЩ. Америка. Не сме Америка, ама дали на 2000. Ама Америка какво е? Американски не знам, ама турски знам, български не знам, ромски не знам. Кажи ми сега за този Барак Обама, като си чувала. Кой е той? Той казва, че ще бъде тук президент, ама още не сме влезли и всичко скъпо става. Ти виждала ли си го Барак Обама? Как изглежда той? Може да съм виждал, не мога да помним кой. Един такъв черен мургавичък, ще ти кажа аз. Арабин ли ма? Не арабин има. Арабините имат един човек, 5-6 жени. Нашата България това няма.